Вижте сега, приятели, третия по големина морски град в България. Вижте за каква кочина става въпрос, за каква мизерия. Искам да видите много внимателно. Ето, това е третия по големина град в България, морски град. Третия морски град. Да, Варна, Бургас и ето го, и Поморие. Няма така кочина, приятели, и България се е превърнала в един наистина кенеф, едно бунище на Европа. И то това не е защото то е ясно, че те ни го превърнаха това, но ние допринесохме много за това. Защото нашите управляващи си продадоха душичките за пари, продадоха територията, продадоха родината, продадоха отечеството, продадоха и хората, да знаете. Ние също сме пазарени, сме продадени, но вижте за каква мизерия става въпрос навсякъде. Не само в София. И в Пловдив, и в Хасково, и в Велико Търново, навсякъде. Обикалям навсякъде, приятели, страшна мизерия станало, наистина. Абсолютна мизерия. Тротуари, леш, тревички, навсякъде бакуци, фасове. Трагедия, наистина трагедия. Едно време по соца нямаше една тревичка, един фас нямаше никъде. Всичко беше подредено като в аптека. Да, като в аптека беше. А сега навсякъде само бакуци и какво ли не. Това е гордостта на Поморие. Това нещо затворят ли го и край. И този морски град умира. Айде, лек ден.